Здравейте от Carsfix F-Auto. В този видеоклип ще ви покажа къде се намира и как да смените филтър купе на BMW X5 F15, X6 F16, F85 и F86, съответно X5M и X6M. Значи те се намира отпред в ляво, под тези коли, които виждате. Те с кликови там се закопчават, имат се закопчалки на тях. Вдигате нагоре тази кора и под нея се намира филтър купе. Вадим корпус на филтър купе. Това е корпус на филтър купе. Вадим го, издърпваме го. И той си има начин на вкарване, ще го видите като го извадите. Точно има начин на влизане и се състои от два елемента, които се подменят. Сменяме ги и пак по обратния път го монтираме обратно. Благодаря, че посетихте нашия канал Carsfix F-Auto. Благодаря.